Знаете ли какво е това растение? Това е синя жлъчка. Наричат го синя жлъчка, защото има и такива сини цветове. Коренът от цикория съдържа фруктоза, каротин, витамини от групата В, макро- и микроелементи като калций, калий, магнезий, както органични киселини, танини и протеинови вещества. Но най-ценният компонент в състава му е инолинът. Той помага за подобряване на метаболизма и нормализиране на храносмилателната система, повишава нивото на абсорбция на калция и понижава нивото на кръвната захар. Здравейте отново! Днес ще започна така да оформя вече един нов подкаст Кафемания, ще го нарека, защото станаха много клиповете с напитките от кафе. И за това ще оформя всички тези клипове в един подкаст. А днес ще ви представя заместител на кафето. Това, ако някой не знае, се нарича синя жлъчка или цикория. И от него, от това растение, което съм набрал в момента, се приготвя заместител на кафето. Това станало популярно по времето на Наполеон, когато е правил блокада на търговците и се получил голям недостиг на кафе. И сега там местните жители много обичали да пият кафе и се чудили с какво да заменят кафето заради Наполеоновите блокади. И тогава намерили тази билка, която расте по полята, взели корените, изпекли ги, смлели ги и си приготвили кафе. Така че днес аз ще покажа как в домашни условия може да си направите такъв заместител на кафе. Самата билка цикория, освен в сини цветчета, я има и в лилави такива. Самия клас цикории има много разновидности. Едната от тях е цикория за салата, която се ползва, но тази, която се бере по поляните и по горите, има такъв вид, малко клечковиден. Надземните части на растението, като листя и цветове, могат да се изсушат и да се ползват за чай, за отвари някакви. Самия корен представлява, тук малко съм го прекъснал като го вадих, но той може да стигне до няколко метра дължина. Надземната част не ни трябва и затова ще отрежа цялата надземна част, която е тук, и остава този корен, който трябва да го измием. Ето какво представлява корена. Това е надземната част. Тук до първото срещче отрязвам и този корен отивам да го измия на чешмата, за да няма такива остатъци от пясък и кал. С четка под течаща вода внимателно и старателно измивам корена, за да няма абсолютно никакви остатъци от пръс и кал и пясък най-вече. След като добре измих корена, го нарязвам на ето такива парченца по около сантиметър и половина и оставям да се суши върху една салфетка. Може да се изсуши в дехидратор, в фурна на 50 градуса, но аз не искам да хабия електричество, затова го оставям за около 2-3 седмици върху една такава салфетка или кухненска хартия и той след около 2-3 седмици е абсолютно сух. Проверява се, като когато вече е сух, може да с ръце да се щупи. Сега все още е крехък и мокър. Добре измитите и нарязани на дребно корени, даже съм ги разполовил предварително на по-дебелите на по-тънко.
Държа ги няколко седмици, докато получат такъв сух вид, който като стисна една пръчка да може да се изчупи, тогава са абсолютно сухи, отнема около 2 седмици. Сега ще ги сложа да ги изпеча в фурната, след което ще ги смеля. Трябва да се печат до получаване на кафяв цвят, бялото да стане като кората кафяво. Ето вече са ни изпечени нашите корени. Както не обичам прекалено черно, силно изпечено кафе, което е черно, обичам светло изпечено кафе, така и обичам светло изпечени корени от цикория, но така ще запази по-добър, по-светъл цвят, по-добри вкусови качества, лека горчивина и ще има, надявам се, малко по-добре запазени минерални вещества. Сега изчаквам да изтие напълно, след това ще смеля и ще покажа как се прави кафе. Изсипвам така изпечения и охладен корен в уреда, в който ще го смела и ще го направя на кафе. Това е един шейкър и започвам да меля, за да си получа консистенцията на кафе. Ето така изглежда вече смляното кафе от корените. Съвсем прилича на кафе, като има доста едри частици, които сега ще ги премахна с помощта на една цедка и ще си стане съвсем нормално кафе. Ето в крайна сметка се получава един такъв на вид прах, който абсолютно прилича на смляно кафе. Мирише много хубаво, почти като кафе, но аромата му е доста интересен. Сега ще направя кафе и да видя какъв вкус ще има и каква консистенция. Получи се една така по-финна фракция, която я минах през ситното цедка и мисля да я пробвам да направя кафе с нея чрез машината стандартно и се получи една по-едра фракция, която сега ще сложа в хаванчето и ще смеля наситно и отново ще пресея. Мисля, че ще се получи пак същото. Просто уреда, който ползвам за смилане, не е достатъчно така. Ножовете недостатъчно добре разпръскват консистенцията и не могат да го направят така фино, но мисля, че като го смела ще се получи пак същото. И така някъде да си направя едно кафе. Ще отмеря стандартното количество кафе, за да видя колко тежи, дали съответства на обикновеното кафе. 9 грама, мисля, че 1:1 като кафето. Тук почти не са се сгъстили, не е сгъстено, така че няма нужда да го... Да, малко по-финно е. И сега ще пробвам да направя едно кафе с това, което съм приготвил.
Ето, че се получи едно също така черно кафе с голям каймак. Предполагам, че се вижда. Мирише малко на кафе и малко на билки, такъв един специфичен, как да го определя, специфичен билков аромат. Има, не съвсем приличен на кафе, има кафе аромат, но по-скоро на билки, на такива цветя. Да, и вкуса му не е точно на кафе. Пак така един билков свеж аромат има, но много хубаво. Изглежда като истинско кафе. Има лека горчивина, има и лека сладост, но билковия аромат е доста засилен. Става кафе. Хубаво кафенце, много здравословно, няма кофеин, много ползи има. Според някои изследвания има инулин, така че редовното му пиене помага за такива диабетични състояния. Това беше всичко за днес от мен за кафе, здравословно кафе от цикория. Чао, до нови срещи!